екипът ни посети събитието, отразяващо 15-годишното изкуство на красотата на гримьора Кирил Чалъков. Той е водещо име в сферата на грима в България и създава макияжа на най-популярните певици и актриси. За водещите дизайнери и модели на модния подиум и за най-ослепителните жени в светския и бизнес елит. Гримът на Кирил Чалъков какво означава за теб? Грима на Кирил Чалъков е почти най-важният за мен, защото крайна сметка, когато правим фотосесия или снимаме клипове, най-важно е как изглеждаме ние. Не най-важното, но доста е важно според мен как изглеждаме. Един грим винаги може ли те загрузи ли те направи по-хубав от това, което си, така че за мен Кирче е доказан професионалист това, което прави и затова доста го уважавам и съм тук сега. Имало ли е случай, в които ти се е налагало да казваш на Кирил, че нещо, което е направил, не ти харесва и трябва да го коригира? Не, принципно, сигурно може да е имало някакъв случай, но не, че не ми харесвам и търсиме нещо друго като стилистика. Това може би единственото, което да е било, което е трябвало да коригира. Според теб, доколко е важен грима на една жена и може ли тя да се чувства еднакво добре с и без грим? Ами, мисля, че всяка хубава жена би трябвало да се чувства и с и без грим достатъчно добре, ако има достатъчно самочувствие в себе си, не трябва грима да му и предава точно това самочувствие. Но пък е хубаво така винаги да се поддържи, винаги да изглеждаш добре, особено когато с някои важни събития не мога да дойдеш без грим. Знам, че ти вчера се завърна от Румъния, там нещо много специално се е случило за теб. Много голяма изненадва готва. Още не съм я споделила с никой. Един така по-специален дует. Но да, но искам още да го запазя в тайна, защото не искам да урочасам нещата. Един много голям проект е за лятото, така че, дай Боже, всичко да е наред, го споделя, обещавам. Не, твоята половинка мъж или жена ли? Хайде това да разберем. Мъж, да. Мъж и жена, бе, въобще. Много се е изписал относно твоят договор с Universal. Внеси малко повече светлина за зрителите на Лабиринт върху всичко това. Ами, Universal всъщност ни разпространяват в част от страните в Европа. Не във всички, но вече около 20 страни сме разпространени и песента се налага. Нали? Има още много хубави неща, които се случват, но и тя ги пазя в момента в тайна, защото искам, когато всичко е, има голяма яснота, когато се случи, тогава вече да говоря и да констатирам факти, както се казва. Така че, за сега малко така попистелива информация имам. Дима, как да кажа, е една част, която да подчертая женската красота. Не трябва да се прекалява с него, не трябва да... Една жена трябва да знае мярката и трябва да знае във всеки един случай кога, как, защо и как да се сложи грима. Днес те виждаме с един много лек грим. Харесваш ли се и така? Да, за живота си непрекъснато ходя по този начин в ежедневието. Естествено, когато имам вечер професионални ангажименти, няма как да отида по този начин, защото осветление, много фактори ме кара да съм с много по-силен грим. Тази вечер също си с един много изчистен, много стилен туалет. Обаче малко прозрачността на потника го свързвам и с тази прозрачност на един друг потник в най-новото ти видео. Надявам се този път осветлението да не ми изиграе лоша шега. Търсен ефект ли беше? Не е търсен ефект и това е много интересно. Предполагам, ще е интересно и за зрителите. Съвсем искрено ви казвам, че нали, действително спотника си беше леко прозрачен, но много елегантно. Оказа се, че осветлението ми изигра лоша шега. И вече когато видях готовия продукт, смесения клип, и бях с отворена уста, не можах да повярвам.
съвсем искрено ти казвам, съвсем скоро давах едно друго интервю и казват дефекта в ефект, обаче много добър ефект, защото цяла България говори за този клип и за последните кадри. Обичаш да те принуждават да правиш? Ами няма как някой да ме принуди нещо да направя, ако аз не го искам. Много пъти съм споменала в интервюта, че съм прекалено силен характер и всъщност не го казвам просто, защото съм силен характер. Това е по-силно от мене. Значи има хора, които са устроени да живеят по този начин, да мислят по този начин. Така че, ако нещо направя, това не е случайно. Просто защото аз съм искала, съм го направила.